Да, и ако имате въпроси, така, само дайте знак. Слабният тембър. И не може да бъде по време на наддаването да се използва опцията купи сега. Точно това е предимството, че тя може да се използва преди наддаване, за да иначе тя се обезмисля. Може да бъде в деня на обявяването на търга. Примерно търга се обявява за 45 дни и още на първия ден някой идва, вижда имота, казва харесва ми, цената купи сега ме устроива и още няма да чакам никакви търгове, купувам го сега, искам да сключа предварителен договор и нещата се случват. Последния срок вече няма значение, ако се използва тази опция. Ако тя съществува, всеки може да се възползва от нея, но преди самото наддаване, стигнали се до наддаване, вече там е който предложи най-високата цена. Няма как. Да. Това означава, че има две цени. Една начална тръжна цена и една цена купи сега. Точно така. Началната цена обикновено е възможно най-ниската, на която собственика на имота се съгласява да си продаде имота, а купи сега е по-висока. Да, примерно той казва под 30 000 евро ме устроява да го продам. Това е началната цена и казва, но веднага ще се съгласа, ако някой ми предложи 40. Въобще няма да чакам никакво надаване, се притеснявам, да има напрежение за мен и така. Аз не разбрах търговете. В момента провеждате ли такива търгове реално? Да, реално. Онлайн среда ли ги провеждате или при обявен ден, час и място? При обявен ден, час и място. Точно така. Когато определените наддавачи на вашия търг се явяват и наддават, подават ли писмени предложения при вас? Не. Значи всичко идеята е да бъде всичко с явно наддаване. Тоест, ако има скрито наддаване или някакви... Не говорим за скрито. Не говорим за скрито. Разпространявате определени готови бланки, аз си подавам наддаването, обявявам цената, моят сътрудник го занася при вас. Приемането на вашата оферта за по-горната стойност. Не, обикновено е явно и гласно. Тоест, както сме събрали сега в тази зала, вие от този ред вдигате едно номерче с номер 7 и аз знам, че под номер 7 стои Иван Стоянов, да речеме. С вдигането на вашата ръка, вие вече сте една стъпка сте вдигнали нагоре. За да могат и другите хора да ви видят, че вашето предложение е... Но говорим за търг на недвижими имоти. Точно така. Само за такива. Имате ли успешен частен търг до сега? Имаме успешен точно с опцията купи сега. На какво, ако не е тайна? Къща извън София. За друго ще се говори? Не. Къща в село Лакатник след Своги. И колко бяха наддавачите? Нямаше наддавачи, възползваха се от опцията купи сега. Да, значи имота се продаваше много дълго време по класическия начин и цената на всеки 3-4 месеца малко спадаше. Отне това нещо може би 2 години и половина и в момента, в който собственика се реши да направим частен търг, имота се продаде точно за 2 седмици. След като обявихме по-ниската първоначална цена, веднага звъннаха двамата кандидати, които го дебнат буквално имота от 2 години, чакат цената да падне. И като видяха, че е паднала, звъннаха в един ден и наддаването го организирах по телефона. И точно така. А може ли аз да питам вторият на мисли да приема ли, че в момента самото организиране и промотиране на някакъв частен търг е по-скоро маркетинг, колкото... Точно така. Така ли се получава? Така се получава. Защото опцията частен търг е интересна, в някой буди съмнение. Това е. Малко много съм писал, но... Само да кажа, че всички презентации ще бъдат качени на Търг.бг. Ще направим една публикация, ще качим всичко, което виждаме тук, ако може да се гостете. Още един последен въпрос. Протоколирате ли провеждането на търга? Да, да. Всеки, който наддава, подписва декларация, че наистина е наддава, защото след това може да каже, всъщност аз не съм дигал ръка, трябва да се горим с вяра. Може да задам въпрос. Казвате, че има възможност да се Точно така. На база на оценката ли се прави? Значи първо, за да се кандидатства за кредит, трябва кандидатът да бъде одобрен по доходи. Тоест, това не е само конкретно към частните търгове, това е за всяка една продажба на имот. Трябва да се посети банков кол, за да бъдете одобрен по доходи. Когато това стане, вече може да се явите на търга и там на база на оценката точно. Ако някога банките казват тази оценка на този експерт-оценител
ние не представлява интерес за нас, ще направим нова оценка, но тя едва ли ще се различава значително от... Разбира се, винаги трябва да има процент самоучастието, трябва да е поне 10%. При всеки един тренинг. Как се формира вашето възнаграждение? Като процент от продажба или съксесия, да кажем, успех? Като процент за успех при над определена цена договорена с продажба? Всичко е въпрос на договорка. В смисъл такъв, че това нещо зависи много от търговския поглед на нещата на самия продавач на имот. Тоест стандартно 2,5%, когато се реализира продажба. А отделно вече самия рекламен бюджет по организацията на търга може да бъде от 500 лева до 5000 лева, според това какъв е типа имота, какъв тип е имота и какво иска да постигне в какви срокове е собствен. За продавача, да, като той може да бъде, както казах, 500 лева, може и да няма рекламен бюджет. Да. Да, защото... Не. Кой ми го задава толкова? Аз? Да. Взимате ли от купувача Не. спечелен търг комисионно? Не. А на какво законово основание се провежда частните търгове? Всъщност няма нужда от законово... Да, реално това е една стандартна продажба на недвижим имот. Просто формата му е такава, по-различна. Реално обявяваме датата за търга, началната и крайната дата и от този момент нататък, когато се появи купувача и купи имота, той изключва предварителен договор за него и всъщност това е една класическа продажба. Някаква форма на преговори, Преговори? Да. То е, значи, може да има и преговори. Значи, преговорен процес с много купувачи едновременно. Ами, ако нямате други въпроси. Има въпрос. Да. Имате приложение частни търгове в България и какво им пречи, за да се приложат по-широко? Пречи им главно високите цени на имотите, които бяха до началото на 2008 година. Всъщност хората още се носят по тази слава, че как така може цената да е толкова ниска. И когато говорим за първоначална цена за продажба на имот на търг, всъщност говорим за реалната продажна цена на всеки един имот. Дали е на частен търг или свободна продажба и всъщност това е голямата спънка. А самата форма все още не е популярна. Надявам се посредством този семинар това да бъде по-разпространено и хората да не се стряскат.